Okay, listen to me. Have Christine follow you. And when I trap the bird, you can come to us, okay? Go high in the sky. Where did the bird go? It's here. Oh, I see it now, I see it. Go in the sky. I got it. It will follow now. I got them. What a gorgeous bird. And now we defend the bird. So Christina and the new bird will make amazing babies. Okay. This bird has very good stats. Sage? Yes? Hello? Yes? I want you to come and check something out. You mean, where? I think I found God. You found God? I think I found God. Come. Just give me half a second. What is God? Oh yeah, look at this fuck, look at its face. Oh yeah, you shot it up with an arrow. It survived 2 shots in the head. You want to see how you defeat God? Oh, never mind, I shot it in its eyes. I found its weak spot, thank you. Good shot. Okay, so basically we have 2 empty birds. We have to go home. Quick, jackals, quick. Check this shit out. Oh my god, why are the rest of them red? Why are the tracks red? I have no idea, but level 140 Alpha Tyrannosaurus. Oh, it's a patch, I found the patch, should I carry it to home? No, patches are useless. Why are you in... Ah, да. Я кем барс. Видишь я? Дрррр, это... Да, супер. Баночку. О, какво стана, бе? Какво бе стана, бе? Ало, е! Другият път, като тръгнеш да ми говориш, Педро, бъди готов за последиците, защото идват от високо и много бързо. Ле-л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 е. Yes, we are home. Did you start and stop a forge? Yeah. Put an extra log in the one you started. And now the forge is forged. Give me space. I need to place the smithy. Perfect fit. Айде, бойс, почваме да редим. И аз сега да видим. Има ли някакво място, където не мога да поставя фаундейшн? Не. Значи това ни е централния. И сега почваме да правим хексагони, бойс. И сега това ни е централния хексагон. И почваме. А, не. А, добре. Чакай, че се насрах. Така, и сега имаме един централен хексагон, който е ето този. И около него насякъде има хексагони. Много добре. И сега започваме да запълваме около тази структура всичко с фаундейшъни. Замък ли ще строиш? Не, обикновена база правя. Мисля, че е окей като размер, между другото. Сега, трябват ми 12 дъбъл дора. Жабата какво прави? Значи, жабата е много добър маунт. И освен, че жабата е много добър маунт... Момент. What? Стоп всичко! От она 135, това е най-добрият додък, който съм виждал. 6000 торпор, аз имам само 35 стрели. Е, тук е топ локация да заспи. Така. Какво ми трябва? 22 мейлбери.
няма проблеми. Сега имаме входа, двата входа и другите работи. И сега ми трябват 24 стени. Така. Виждате ли сега хексагона? Виждате ли сега хексагона? Ето това е идеята. Оп, додека се темна. Имаме лайк 150 левел додек. Което е найс. Я вижте сега какво започваме да имаме. А? Виждате ли? Виждате ли какво почваме да имаме? Но яко нещо ще направим. В момента тук има и мамути. 95. Охо! Добре. Тук ще играем. Ама как ще го пазя този мамут, направо не ми се мисли. What? Той има много торпор, той не аз се събуди. Но все пак 46 мейл бери. И сега чакаме, бойс! Now we wait and camp. А мамута за какво се ползва? За дърво, да. Да. Мамутът събира много дърво и носи много дърво. Защо има 27 точки на пулт копале? Е бах ти тъпото. 26 точки на стамина е найс. Ама само 20 точки на wait. Не са му добри статовете. Дай сега да приберем Минчо в покебола. Айде да ходим да събираме дръве. Я да видим колко носи? 800. Бах ти добрия мамут, Минчо. Добре, работи! Добре сме! Аз мисля, че ще го бъде много тоя билд. О, това е много найс. Много, много ще ми хареса тоя билд. Добре, значи трябват ми 1, 2, 3, 18 прозореца и 18 стени. Сметна го, бойс. Така, тука ще бъде основната част, складовото помещение, и тука ще бъдат нещата. Е, тука горе ще бъде вече по-приятното. Тука ще бъде густичко. О, това почва да изглежда малко по-малко, почва да изглежда. Бойс, това дали не е най-якия хедквартърс, който някога сте виждали? Сега въпросът е, да му ръгна ли копеле, как си треме три ветърни мелници отгоре, а? Да му ръгнем ли отгоре три ветърни мелници. Единственото нещо, което ме тревожи в този билд, е как свързвам тока додолу. Това е единственото, което ме притеснява. Идеалка! Добре. Тука е. Нали така? Сега аз мога да минам през кабела. Което е найс. Така. Така, сега ще сложа един аутлет ето тук. И сега тука слагам грила. А това сега защо? Е unpowered? Що няма ток? Защото няма вятър? О, то това е трейдофа! Значи тя не е перманентна. Тя е на настроение, разбирам. Копале, аз съм до морето. Ако тук не духа вятър, къде духа вятър? Мога ли да попитам? Сигурно горе по скалите, ама винаги има до морето вятър. Копале, има само още един детайл, който бих искал да му добавя. Не мога да повярвам колко яко изглежда това. И сега, уважаеми дами и господа, наближава моментът, в който според мен дори най-големите хейтери измежду вас ще се съгласят, че последното нещо, което беше необходимо на тази постройка, и наистина имам пред последното, нещото, което я кара да изглежда завършена и изпипана, е този катлок тука. А? Мисля, че всички хейтери ще се съгласят, че изглежда завършена. Много по-добре и много по-сенчесто и много по-адекватно
Много по-секлудното. И по този начин, въпреки че се стеснява нагоре и се вижда, че се стеснява нагоре, всъщност започва от широко към тясно, към още по-тясно, но се придържа в една и съща форма. Така, търсим тек динозаври за електроници. Този е на 12 HP. Не! Глупаво пиле! Глупаво пиле! Щях да го събера с меча. Майка ти да е в пилешка да е в. Някаква постройка. Ми се струва, че има. Или са дърветка само. А, има постройка, да, what? Бах ти уровия поглед. Я да чекнем кой е това. Ау, къде е Евелин в момента? Holy f***ing shit! Майко! Ма аз не мога да го теймна сам. Не мога да го теймна сам. Това е 21 000 торпор. Опале, колко съм горд от тази постройка. Мисля, не мога да повярвам, че това нещо е построено в Арк. Заклеям се. Е, топки, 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 е. Топките, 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 топките